Хора, намерихме село, обаче изоставено. Нека да го лутнем. Какво друго да кажа? Я да видим тук. Трябва да се придвижа по някакъв начин. Хоп, хоп, хоп. Трябва да стъпваме на синьо. Само да не забравя, че не трябва да стъпвам на синьо и просто да стъпя на синьо или да се фърля във вода. Ще бъде отвратително. Нямам паркур умения и няма да рискувам. Затова просто си направя на едно пътче. Нормално. Опа, свършиха ни блоковете. Опекох си храна. Взех малко блокове също. Така почваме да строим. Защото ще ни трябват блокове със сигурност, защото да минаваме през вода. Не! Хора! О, не, паднах във вода. Хора! Това видео приключва. Благодаря, че ме гледахте и чао!